Здравейте, приятели! Аз съм Ангел. Днес ще снимам първия си клип от новия си канал. Всички клипове, които искате да гледате сега, които ще снимам, ще се качват на онзи канал, а не на Георги Славков, поради причини, които не искам да споменавам. И сега ще направим нова история на GTA 5. Ще е интересна тази история, честно да ви кажа, защото аз лично доста харесвам поредицата GTA. И ето го. Not work. О, какво? Кам. Много интересно какво ще стане. Вау! Бах ти пичовете, брат. Моля! Моля! Ще ми е много интересно. Вау, защо така гадно са се разпръснали парите, бе? О, моля! Вижте за какво става дума, брат. Моля! 95, 179. О, да. Те бичва покър. Мале! Мале! Това не го... Не мислих, че така ще стане, брат. Over... От... Как? Така... Бягай! Мале! О, мале! Цели пъти ти луди си! Биш ме покър. Всичките ще измрете, копеленца. Аз го оцелих в рамото и не е умрял. Така, още един мъртъв. Опа. Ни свършиха патроните. Добре.
Онзи там умря, аз просто го довърших нокаут. Още ли бе? Къде бе? Майк. Топ, къде там се намери? О, шит. Моля. Айде. Фащайте. Фащайте. Честно казвам, доста интересно ще се получи тук. О, дай. Давай. Давай. Ето. Мрете. Мрете копаница. Давай. Газ. Давай. Към колата. Давай. Първенец. Камон. Защо тръгва? Айде, дай. Вау. Това ли са? Вау. Доколкото знам, това там е Тревор, ето. Дет говореше с дългата коса. Да, ето дет чупи. Колкото знам би... Това е Тревор, май. О, мале, оцелиха го. Майко. Ай, честито. О, мале. Това ми хареса. Мале. Някак ме гонят куки. Какво правиме? Пъх ти работата. О, куки! О, измина ги! И тия! О, фак. О, фак. Май ми избягахме. О, не, пресрещнали съм тук. О, не! Мале, викам от тепаха ни. Това ли е първата част? Малко нереално ми се струва, знаех си, че нещо такова ще има. Мале, толкова много полиция, бе. О, мале, много почнаха ми слушат патроните, бе. Ай, честито. По колата. Много готина игра, GTA 5 е. Гледай какво става. Мале. С толкова вече няма да се справя. Мале. Ай, честито, изгубиха се. Вау, каква интересна история още от началото.
OMG направо. Кой умирал ми е много интересно. Майкъл! То Майкъл! Аха. С това ви говоря, дами и господа. Ето го. GTA 5. О, да. Често казвам, Rockstar Games са се постарали повече, отколкото преди. Е, това е джойстика, с който играе. Това много устарял, бе. Устарял, бе, брат. Вау! То подобно стихолог ли е, бе? Доста е поводял с годините, а? Брари, тръгвай си. Освен това, няма да правя само клипове на GTA 5. Ще си има и клипове на други игри, интересни, готини. Моля, моля, бах ти. Това ли е GTA 5? Моля, той се жиги пегази. Куче ли? Куче на плаш. Ти се балатван. То май го познам, да. То май е Франклин. Вау. Ой, кое? О, май гад. Как го отвори?
Така... О, задължително ще избера таз. Трябва да го следваме. Защото съм гледал играта, нали? Не като сами мисии ми, като игра, нали? Като графика и такива работи. Само че там тук пише follow, а там пишеше, нали, надбягай. Само че... Бегайте, махнете се от пътя, че аз карам като нормален. За първи път в игра на Grand Theft Auto са включили истински коли. Пример тази е Audi. Аз не съм почитател на Audi. Просто трябваше да избера по-бързата кола. А тя е тази. О, мале! Мале! Фащайте. Ох! Май ще се срещнем него някъде. Ето тук. Фащите би... О, мага! Бак, скок, не мога да владея колата. Мале, още един. Мале! Още! О, мага, бе! О, мага, направо. Чак малко, не се ли въртим в кръг? Що ми се струва, че минахме тука? OMG направо. Честно казвам, сега доста трудно се управлява джойстик. О, мага, бе. О, не. Ай, честито. Не, бе, гледай ги, бе. Вижда, че за тях има кола. О, вече ще ми викате дрифтаджията. Ай, бич ме покър. Не мога да владея нещо колата. Ето. Така. Неговата е малко размазана, моята е съвсем съсипана. Куките. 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 Те не могат да ме спрат. Пали ме! Какво? Аз тук нещо не видявам то мръсник откъде излезе. Ай, гледай го откъде излезе то мръсник. Скапа мръсен. О, сега трябва да избягам от куп. Мале. Къде отидох и аз? Къде ще ги се забия в този влак? Що се набутвам се? Тука, бе! Гледай какво става, брат. Мале само да ме гонят джипове, защото тогава става лошо.
ОМГ е навсякъде са, бе. Едно нарушение на трафика и са те белязали. Колко хора, в принцип, нарушават от трафик ес. Избягахме от кулките. Айде де. Нема да чакам ти. Бегай. Атка. Мале! Мале! Кой ти е дал книжка, бе? То па то. Тя когато ми вече мога върви. Как трябва. Yes. О, какъв съм мощен аз. Как ти обърнах само тази кола. Кофа за буклук. Сериозно. Какви са немърливи в този град. Кофа за буклук насред пъти. А, хора, доста интересен, как да го кажа, доста интересна история ще се случи тук. Ще е интересно какво ще стане, аз сега имам пари. Мале. Това ли е моята кола? Искам онова Ауди. По-бързо от аз. Да го закараме. Няма как, винаги е така. Трябва да закараме някой до къщата, но винаги е така. Всяко GTA има нещо такова. Гледай го, бе, гледай го, бе. Гледай го, бе, да не слизам сега да не провалям мисията. Мале! Добре, че съм такъв добър шофьор. Щеха ме блъснат. Тук ли ще живеем? Се надяваме да има развитие на... Да. Какво по... Да, луда. Бая хубава дръжка, бе. Нови буфти. О, мисион.
Франклин и Ламър, първа мисия. Това, бронз 50%. Така... Това ще е за този клип, дами и господа. Обче да приемем обаждането. Добре, вече имаме нова мисия. Добре, ще останем в следващия епизод. Коментирайте, оценявайте и до